Снимам ли само? Колко е часа? Не, аз съм не тук. Вземи кепа. Давай. Хайде. Ръке. Ръке. Напане. Ей, то караджата направо ще се дервите. Бах ти караджата, не знам за какво става въпрос, ама... Отива към моето. Няма мъчни ни, брат. Е, караджата и миш. Вие садай 500 км. Ева. При мен дойде. Чакай. Гарът е голям. Как да си вярвам, бе, че какво ми прави пръчката? Ей, чакай, че те закачи. Айде, ги ти пикай. Гелмейд. Ева, вижте, ой. Ето, сома. Отгоре ли пак? Фанат ми го. Айде, бъдете щайгите отвънка. Тоест. Бъдете и двете щайги отвънка и се избирайте. Давай, ватъра се. Ей, го умира това, май. Колко ще? Ще ги вземеш? Фащай. Фащай вънка. Ооо, какво?
Виж там какво става. Чакай, дай малко да напишем. Две щаи ги пълни с риба. Снимете нашите. Нашите са най-големи, мана. Вала е. Най-много нашите. Къса, по-къса. Къса гърбър така. Роки! Ео, Роки! Как да не? Къде е запис слушайте? А? Слушайте, да, снимайте тека. Къските. Снимай го, бе. Много готин язовир голям, мана, гледай. Това не се удариш. Има и кучета, котки, риби. Ама нашите са... само унгарски шарани. Само диваци. Само сеншаш. Сеншаш. Давай ги тях тук. Ето тук. Густо. Ето куче за тебе, батко. Дерба каем. Айде бакай. Ехей. Кунил, фани ония унгарски, бе. Кюфтето фани, бе. Е, тук в то. Е, в това е. Така. Дриж малко да се фане ясено. Пати Росене. Дриж малко. Ало. За големия шоф ли? Малко е. Айде, цунко. Къде е? А пусти. Ми трябва да има някъде, бе. Да ми вземе една диамантина. Вземи една диамантина. Нека да има. Тя колко пари е? Много голям. Ето ще го взема. Издели, кой ще вземаш? Ми до час някъде сигурно сме там. Той. Чакай, куна. Ето, то го дели. Те двата, така. Ай ще ти звъна след малко. Вземи такова. Една диамантина. Виж ги сега, от тези трите кои? Значи той и той. Трите ли ще ги вземеш? Или трите кои? Казвай. Трите най-големи. Ето ги да. Обляканите. Да, е те. Айде. дай ги дочка. Давай, кой ще Даме, избирам. Те искам да взема аз това. Да ми, И това. хубаво, дай ги е там вънка в червено. Ето, хвърли ги тук. Няма да вземеш един кон. Трябва да носиш малката да яде. Да се реже, да се реже, миш. Миш. Да бъл си ти да как ме налегна. Вземете и то. Той знал багажи един. Той един е издава багажа. Дай го това, я го правя за да ще го взема. Хвърли го при мен, Ще издава. Дето лупито мен, дето е. Пак поне да го закачи. Чай ги снимаме.